видимо. Айде да направим едно бързо напомняне, така до де си работите. Какво всъщност ни пречи да ставаме добри диагностици? Много често ние като човек, който се занимава с диагностиката, като човек, който така му минават ежедневни казуси през ръцете, си мислиме, че някак си ставаме добри и съответно аджаба не е нужно да учиме за диагностиката, за нещата, които така ни правят добри във времето. Не е нужно да използваме нови инструменти. Така мислиме си, че диагностиката може да е универсален инструмент, който да работи във всички марки и така нататък. Истината е, че правя това видео, за да ви напомня, че за да си експерт, няма как да разчиташ на това, че днеска са ти минали хикс казуси и вече едва ли не си видял всичко. Няма как да разчиташ на инструменти, които са универсални, защото няма универсални неща във вселената. Напомням, че диагностиката дава една огромна свобода. Защо? Защото всичко по съвременния автомобил е малко или много закачено за това да си този човек, който съответно работи с диагностиката, знае какви са нещата, знае правилата на играта, съответно стъпка по стъпка може да направи това, което зависи от него, за да може крайния резултат да е такъв, че да издаде работата си перфектно, да знае, че колата няма да се върне и така нататък. Нещо, което доста често не може да бъде гарантирано от сервизите. Защо? Защото колегите диагностици първо, че не задълбават в материята, второ, че всичко е някакси така между другите неща. Не влагаме в обучение, не влагаме в това да ставаме по-добри експерти, а си мислиме, че някакси в рутинната работа, в ежедневието ще се подобрим и ще станем по-добри. Да, ако имаме, например, 200 живота, най-вероятно на края на 200-я живот ще сме добри диагностици на базата на практиката, която имаме. Ако сме пък умни и практични, това, което може да направим е да се учим от опита на другите, от това, което всъщност някой вече е натрупал като огромен ресурс, с който работи на ежедневна база, решава специфични казуси и така нататък. Така че виждам на ежедневна база и двата типа колеги. Супер много от вас ми пишете: Крис, имам еди къв си казус, или пък звъните по телефона: Крис, можеш ли да помогнеш с това и с това? Мога да помогна, но първо ти трябва да си помогнеш, защото няма как да очакваш Крис да реши казусите, които са в сервиза. Крис ще помогне за един казус, ще помогне за втори казус. След това Крис някъде ще го оцелиш, примерно ще е зе, че отпуска, ще е нещо. И какво правиш? Какво правиш тогава? Хубаво е да сме независими, да разчитаме единствено и само на себе си. Как може да стане това нещо? Няма да се уморя да повтарям и насочвам всеки един от вас, който се занимава с ето това нещо, да види как го правят експертите в бранша, да види как хора не само в България, а и в чужбина развиват огромни сервизи и мащаби, благодарение на това, че влагат в обучение, в ноу-хау, който им помага и буквално някой идва и ги хваща за ръчичка. Това се прави така, това се прави така, това се прави така. Накрая, като дръбнеш чертата, все едно си се чул с Крис. Все едно някой ти е помогнал и усещаш, че не си сам в казусите, което е безценно. Много често в годините е нямало кой да питам, нямало е кой да ми помогне с специфични неща, и е трябвало аз да ги измисля. Няма нищо лошо в това нещо, само че на мен и на екипа това нещо отнема супер много време. Затова в момента такъв тип специфични казуси, всичко се трупа в база данни в Академията за механици и съответно вие взимате едно обучение, което има всякакви теми, и утре като закъсате по конкретна тема, цъкате видеоурока и нещата
се получават. Дори няма да слагам от тук нататък линкове, да казвам цъкни линка по-горе или цъкни линка долу. Всеки, който има желание, ще си намери път до Дигиталната академия. Това е поредната цетка и поредното сито, което слагам, за да може само отбрани хора, хора с желание, с мотивация, да влизат в академията и да се отварят нови светове пред тях. Не правете нещата по тегавия, гаден начин, да откривате топлата вода. Тя вече е открита. Някой я използва, някой търпи облагите от нея, а ти седиш отстрани на реката и буквално се къпеш с студената вода, мечтайки си за топла вода. Не мечтай, а използвай!